Здравейте, това е предаването Откровено на информационна агенция Региона. Изключително ми е приятно днес да ви срещна с една фея. Истинска фея и истинска дама, но така я наричат нейните приятели и нейните познати и хора, на които тя е помогнала. Феята Грин. Здравейте, казвам на Ани Гърменова. Здравейте! Много ми е приятно, че приехте нашата покана да гостувате в предаването Откровено и веднага бързам с първия откровен въпрос, на който очаквам откровен отговор. Защо фея и защо Грин? Искам да започна малко по-отдалече, да разкажа защо. Имах здравословни проблеми и търсех решение на моите проблеми. Опитах много неща и не случайно дойде информацията при мен за тези продукти, защото знаем, че няма случайни неща. И тогава не познавах философията на здравето и това какво прави тази фирма, но аз си изпълнявах програмата, която имах и след като я изпълних, може би един месец след като бях пила, аз изглеждах различно, нямаше нужда да казвам на никой, че правя нещо, имах различна визия, различно излъчване, енергия, друга кожа и така постепенно това много ме заинтригува. Започнах да споделям тази информация с моите приятели и познати, но първо започнах с моето семейство. Резултатите много бързо дойдоха и когато управителката на Корал Клуб за България ми се обади и ме попита дали искам да се занимавам с това нещо, аз приех, защото единственото нещо, което трябваше да правя, беше да споделям резултатите и информацията, която знам. Значи става въпрос за една фирма, която предлага не само продукти, не само храни, напитки за здравословен начин на живот, но разбирам, че и нещо повече. Различното тук е, че има философия на здравето. Към фирмата има Академия на здравето, която е създадена от академик Олга Бутакова и тя е за редови членове. Значи няма нужда да сме доктори, за да бъдем здрави. Ние получаваме едно знание, една информация, която е много ценна, да запазим нашето здраве и нашите деца и това е нашето бъдеще. Може ли да влезем в по-тесен кръг и да разкажем какво всъщност съдържат тези продукти, какво всъщност предлага тази фирма и по какъв начин вие приемате тези продукти? Значи основното тук, което е различно в тази фирма, което го няма в другите фирми, е това, че имаме жива вода. Какво значи жива вода? Това са корали, които пристигат от остров Окинава при нас. И когато ние сложим пакетчето, оптимално е да се сложи в литър и половина вода, ние си изпиваме за деня необходимата жива вода. Какво значи жива вода? Това е вода, която има отрицателен потенциал и е биодостъпна. Има структура, тази вода действа очистващо на организма и плюс това ни дава още 70 микроелемента в ионна форма. Тоест, взимаме едно такова пакетче. Може да ни го демонстрирате, нали? Да. Взимаме едно такова пакет, в случай ще го сложим примерно в една чашка. Да, няма проблем да се сложи в една чашка, тогава водата ни е по-концентрирана, става по-алкална и когато изпием една такава чаша вода, ние много бързо се алкализираме. А защо, госпожо Гърменова, трябва да се алкализираме? Малко да обясним на зрителите какво допринася тази алкална среда за нашето тяло. Значи в алкална среда не се развиват вируси, паразити и бактерии. Значи когато ние сме алкални, ние сме здрави. И това е много важно да знаем как да си поддържаме алкално-киселинния баланс. А тук е много лесно, като пием само кораловата вода, има още няколко продукта, просто с лекота ние можем да бъдем алкални и да не позволяваме да се разболяваме. Тоест, абсолютно всякакви вируси, гъбички, бактерии, вредни организми, които са непрекъснато в нашето тяло, могат да се излекуват или да бъдат унищожени, да балансирани? Значи те не могат. Всъщност идеята е, че когато ние сме алкални, ние не им даваме подходяща среда за развитие. Да. Значи ние не сме добър гостоприемник. Така че ние трябва да се стремим да поддържаме тази алкална среда. А другото, когато вече ние имаме паразити или сме развили, и то всеки ги има, и ние точно това нашата философия, че препоръчваме 2 пъти в годината чистене на паразити и чистене на дебело черво, нали, за да поддържаме здравето си.
И когато ние се изчистим, просто тогава... Нормализирали сте нещата. Тогава трябва да започнем да се храним, да храним клетката на клетъчно ниво. Значи нашите клетки имат нужда от 28 аминокиселини, от 15 витамина, от 12 минерала, от 7 ензима. Така че ние това трябва да го даваме всеки ден на нашите клетки. Добре, вие как успявате да кажем, от всякъде сме чували, от всякъде ни заливат, нали, трябва да пиете вода, трябва да се храните здравословно, трябва да ядете плодове, зеленчуци. Вие как си набавяте тези елементи? Много лесно, имаме страшно много продукти, които ни дават всичко необходимо. Има шейкове, има барчета, има много неща, имаме на капсулки, на таблетки, на всякакви форми, чайчета, на кой каквото му е удобно. И кой каквото харесва. Примерно аз обичам сладки неща или някакви протеинови блокчета като това, така ли? Да. Протеинови барче, какво ми дава това, примерно, ако започна деня или днес искам да съм цял ден? Ти се нахранваш си клетката и се чувстваш прекрасно. Тоест то съдържа? То съдържа всичко необходимо за нашата клетка. Това, което го изброихме, тук се съдържа. И ние трябва да почнем да говорим за тези неща, за да може нашите деца да променим начина на хранене на нашите деца. Всички се хранят, знаеме как пият непрекъснато газирани напитки, коли, които са много кисели. ПХ-то на колата е 2,5. Това е смърт. Да кажем колко трябва да бъде? Вътрешната ни среда е с 7,45. 7,45-5. Какво се получава с този организъм от 2? Как ще стигнем на 7 и нещо? Значи това значи смърт. Ако нашето тяло няма решение на проблема, това е, че ние имаме 4 алкални елемента в нашето тяло. Това е магнезий, калций, натрий, калий, които действат като буфери. Когато ние изядем или изпиеме някаква кисела напитка, веднага се изтеглят тези микроелементи от кости, зъби, коса и така нататък, сърце, мускули. И всъщност ние се алкализираме. И по този начин при тестовете и изследванията, които правиме, се оказва, че имаме страшно много липси. Добре, значи ако моето дете сега отива на училище и аз не мога да го следя, то отива, купува си чипс, купува си кола. Всички знаем, че това е най-масовото рекламирано. После какво трябва да направи? Помага ли другата реклама обратната или няма нищо такова? Например, да пие една чаша мляко, да яде плодове, зеленчуци? Да, и това трябва, но ние като знаем млякото какво е, зеленчуците и плодовете какви са, просто ние трябва съвсем осъзнато на нашите деца да им даваме правилна храна. Примерно витамини, които трябва да се взимат всеки ден. Да пият правилна вода. Водата е номер 1. Нашите деца са забравили да пият вода. Да. Те пият предимно безалкохолни, сокчета, разредени с подсладители. И всъщност ти като пиеш, е доказано, че от обезводняване ние получаваме над 70-80% от заболяванията. Така че ние с всички сладки неща, ние се обезводняваме още повече. От тук се подкиселяваме и идват нашите здравословни проблеми. Така че ние трябва да научим децата да обичат водата и да пият минимума, който трябва и е необходимо да се изпива. Това е според нашето тегло. Нужно ни е 30 мл на килограм тегло вода за деня да бъде изпита. Ако спортуваме, трябва да се увеличи 30-40. Повече. Да. Добре, не само за децата, но и за големите. За всички, да, 30-40. За големите, за вашите познати и както споменахме на много приятели, на които сте помогнали по един или друг начин, разбирам, че не става само с храната. Не, значи това вече е начин на живот, това е философия, нов начин на живот. Просто здравето е един процес, за който ние трябва всеки ден да се грижим. А не повечето хора искат да изпият едно хапче и да си решат проблема. Няма как да стане. Просто ние трябва да се храним правилно, да пием правилната вода, да спортуваме, ако искате да имаме положителни емоции, да се радваме. И големия бич, който всъщност ни залива съвремието, нали, трябва да сме слаби. А всъщност повечето хора идват при вас за здравословен проблем, а не защото искат да отслабнат с определени продукти. По принцип, ние не казваме, че ние се занимаваме с отслабване. По принцип, нашата философия е изчистване на организма. Когато ние сме чисти, тогава токсините си отиват и имаме програма, която е за 2 седмици, чистене на дебело черво. Значи по време на тази програма ние може да се освободим от 2 до 10 кг шлаки в организма. Зависи кой колко си отгледал. Кой колко е натрупал. Да, и ние, ако това го правим 2 пъти в годината, ние си спестим много здравословни проблеми. Да, защото всичките тези токсини се превръщат в
В заболявания, да, и абсолютно, водят да. до така нареченото Много сериозни заболявания. Да, добре. Освен храната, аз знам, че вие карате хората или как да кажа, агитирате ги за много здравословен начин на живот, много мислене, много разходки, много позитивна енергия. Как всъщност преплитате всичко това с храненето? Просто ние не можем да накараме никой. Това е личен избор. И всеки, който, поне моето наблюдение, който започне да пие поне една вода, той се локализира и той става по-позитивен. И тогава той си променя погледа изобщо към живота и към нещата и нещата започват да се случват по различен начин. Това е много интересно. Искате да кажете, че човек, който от кисела среда организма му, мине в алкалната, така наречената. Той става позитивен и усмихнат. Самия той, не само тялото му и клетките, а самия той почва да мисли по друг начин. Абсолютно. Промяна пълна, това мога да го кажа 100%, защото много случаи имаме вече. Значи, освен изчистване на организма, се изчиства и мисълта. Абсолютно. И как може да го постигнем това? Постоянство или постоянство, как? Месец, два, три? Винаги ме питат колко дълго трябва да пия коралова вода. Толкова, колкото искаш да пиеш винаги качествена, жива вода. Значи тя не е вредна. Просто и цената е абсолютно достъпна. Така че ако можем да си го позволим и изберем този начин на живот, ние ще си спестим много здравословни проблеми. И неминуемо трябва да ви попитам, вашите познати, вашето обкръжение, доволните ваши познати знаят как да ви открият, но за другите хора, за зрителите, които ни гледат, как могат да ви открият много повече информация за тази здравословна фирма? Има много информация в Coral Club. По интернет изписва се Coral Club и се получава информацията. Плюс това има много литература в офиса. Има Академия на здравето, където всеки, който се интересува, може да посети. Също така, ние всеки месец в Благоевград имаме лекция. Къде се събирате? На различни места, в Ален Мак в залата, а сега по следващата ни лекция ще бъде този месец на 16-ти в общината в зала номер 5. Така че зрителите, които се интересуват и лекцията ще бъде много интересна, ще бъде за чистене на дебело черво да заповядат. Всички лекции са ни безплатни. Така че ние даваме информация, която е много важна изобщо за всички. Напълно безплатно. Напълно безплатно, достъпна, да. И 16 май? 16 май от 18 часа в зала номер 5 на общината на партера. Какви хора идват при вас? Всякакви. С какви, освен здравословни и лични проблеми, сте се сблъскали? Някой интересен случай, разбира се, анонимен. Може ли да разкажете на който сте помогнали и който са дошли след това при вас? Много случаи има. Примерно с хора, които семейни проблеми. А защо имаме семейни проблеми? Защото сме кисели и реагираме на всичко. Всичко те дразни, реагираш на всичко. Когато се алкализираш, ти просто ставаш по-спокоен, по-хармоничен, така че не те дразни нищо. И няма напрежение. Ние сме спокойни. Тоест, ние сами можем да си помогнем чрез храната и водата. Това е най-важното. Много по-спокойни, много по-равновесени. И това ще повлияе съответно и на колегите, и на личния живот. Всички. Значи ние сме това, което ядем и пием. Има една китайска поговорка, която която казва, че с вилицата и с ножа си копаем гроба. Така че ние наистина трябва съвсем осъзнато да избираме какво хапваме и какво пиваме. И от тук нататък познанието, информацията, която даваме, защото ние не можем да живеем в затворена среда, дишаме въздух, ако искате храниме се, пътуваме по чужбина и навсякъде и храниме се нездравословно, не винаги успяваме да си приготвим правилната храна. Много е важно това, което правим. И това, което споделяте с своите познати и с всички. Тоест много повече хора да научат това нещо. Да научат, да знаят за нашата философия и за начина на живот. И да споделят нашия живот. Да, но това най-важното е, че е личен избор. Всеки трябва сам да реши какво иска. Като численост, знаете ли колко наброява вашата общност? Просто трудно да се каже. В България вече, в България специално може би има 5-6 хиляди членове на клуба. Много са. И все повече стават. Да, които осъзнават. Които осъзнават, които търсят здравословен начин на живот, нова философия на здравето. Ако трябва да ви попитам чисто откровенно, наистина, какво закусихте тази сутрин? Един шейк.
един шейк? Значи във фирмата ви има различни видове шейкове с различни вкусове, които ни дават и ензими, и аминокиселини, и витамини. Така че един здравословно приготвен шейк, какво значи? Ние може да си добавим и плод вътре, да си добавим и всичко любимо просто. Рецептата, нали, по вкус може да се направи, така че ти си хапнал една полезна закуска и изобщо до обяд нямаш нужда от хранене. Енергия? Много. Енергия, позитивни мисли? Позитивни мисли и всъщност това се отличават всички членове на клуба, просто като ги видиш, те излъчват много енергия, кипът от енергия. Това е бонус, идва като бонус, освен изкупването. Нормално е, след като се изчистим, просто то веднага, всеки, който е направил една коловада, поне моето наблюдение е, че той не спира. Значи усещането е различно, ти веднага ти идва енергия, кожата ти се променя, подмладяваш се определено, така че просто не се спира. Искаш и още клетката го помни това нещо и когато ние се задръстим, просто веднага търсим пак начин и питаме и различни методи и начини. Има много програми за чистене на различни системи, за чистене на черен дроб, на жлъчка, на бъбреци. Има силни идеи, има много неща. Така че ние, когато се изчистим всичко, просто ние сме съвършено здрави. Ние не говорим тук за болести и, примерно, диагнози. Няма диагнози, има различни степени на замърсяване на организма. И когато се изчистим, си връщаме здравето. И усмивката? Да, задължително. Задължително усмивката. И сте готови освен за работа и за много различни други активни мероприятия. Аз знам, че вие правите едни дълги преходи, разходки. Абсолютно, разкажете за вашите приятели, с които правите такива. Ние сега просто в Корал Клуб вече това са ми новите приятели, защото ние общуваме непрекъснато, всеки ден сме заедно. И си споделяме всичко, разхождаме се, танцуваме, спортуваме, дишаме правилно, екскурзии. Фирмата има 3 официални събития, като един път в годината има форум и 2 пъти има конференции пролет и есен. Пътуваме заедно, забавляваме се, обучаваме се. Тоест това се е превърнало при вас като начин на живот. Да, и пълна промяна. Пълна промяна, наистина. И на визия. И на визия, и на вътрешно духовно ниво, на всякакво. Ниво, да. А в същото време вие сте с различни професии, нали така? Всички, да. Всички вие сте с различни професии. Това ни обединява нашата философия на здравето. Да. Различния поглед към живота. Вие не сте лекар. Не. Не сте лекар, но това няма нужда да бъдем лекари. То просто информацията е така поднесена, че тя е достъпна до всички. Тоест здравето си е в нашите ръце. В нашите ръце, да, защото ние най-добре познаваме нашето тяло и ние най-добре знаем от какво има нужда то. Забелязвам, че примерно много хора прочитат някаква информация и така се хвърлят и си купуват някаква добавка. Те решават сами, че имат нужда от нея. А това изобщо не трябва да се прави, защото ние не знаем от какво имаме нужда. Има различни видове тестове, които ти показват какви липси имаш и същевременно има начин и стъпки пак за възстановяване на всички липси. Така че ние не трябва така безотговорно да взимаме каквото и да било. Витамини, хранителни добавки. Да, защото ние може да нямаме нужда. Да решим сами. Да, просто ние може да нямаме нужда от това нещо. А трябва и първо, аз винаги препоръчвам на всички, които искат да си купят някакви витамини, първо да се изчистят. Значи първата стъпка е да се напоим с клетките с вода, после да се изчистим и чак тогава можем да си купуваме храните, които са витамини, минерали, аминокиселини, ензими. Добре, да кажем пак за обикновените или по-скоро вредните неща, които всеки ден ни съпътстват. Вие не се ли изкушавате? Примерно с различните сладки и тестени неща, защото казвате, това е начин на живот, но все пак малко или много ви предполагам, че Да, естествено, понякога се случва, но когато ние се изчистим, просто организма вече действа избирателно. Значи ти не ги поглеждаш храните, които не са за теб. Да, определени вредни, примерно пръжено, чипсове и така нататък. Изобщо аз от това не може да изкуши това нещо. Тоест на клетъчно ниво вече сте си обяснили абсолютно. И сте си отговорили, че това просто е отрова за вас. Отрова и тя клетката не го иска. Да кажем за една друга напитка, която е българина, прословут, без нея не може, сутрин става кафето веднага.
Как стои въпроса с кафето? Според вас? Нищо лошо, но едно кафе на ден и то да бъде натурално кафе. Истинско пляно? Да, биокафе и така. Разтворимите кафета са много вредни, както и всички чайове, които са ароматизирани, те подкиселяват. Ако обичаме чай, по-добре да пием зелен чай. Просто изборно да избираме полезната храна за нас. Да. И другото, когато изпиеш едно кафе и се подкиселиш, веднага ние знаем как изпиваш няколко чаши коралова вода и се алкализираш. Просто това вече е знание, начин на живот и когато ние си навредим, знаем как да се изчистим. Да, значи да кажем отново за зрителите, всички, които искат да водят някакъв по-активен, по-здравословен начин на живот, не само чисто козметично и физически да се изчистите, но и на духовно ниво, има достатъчно информация, могат да ви Много открият. информация има, да. Какъв друг съвет бихте дали на зрителите? Че ние дори има много хубава козметика в Корал Клуб, която е космоцевтика. Много висок клас. Това е здравословна козметика. И какво правим ние? Ние забравяме да я препоръчваме, защото нашата философия е, че първо трябва да се изчистим отвътре. При чиста вътрешна среда кожата е здрава, няма нужда от козметика и тя вече е така като някаква екстра най-накрая. Грешката, която правят и много млади хора, примерно имат акне, това много лесно се чисти с една антипаразитна програма. Те са какви ли не скъпи козметики и така опити правят и резултат няма. Всъщност отвътре да се изчистим и когато се изчистим отвътре, кожата е чиста и ние нямаме проблем. Един последен въпрос. Какво ви очаква от тук нататък? Какво си мечтаете, какво си пожелавате, след като, дай Боже, все така да изглеждате добре, свежи и да сте здрави? За какво мечтае един ваш член? Един наш член мечтае за това вече да бъде здрав е сигурно, за повече приятели, за повече радост, хармония, пътешествия. Ние всички си мечтаем за пътешествия и да пътуваме заедно. Всички заедно и това вече започна все по-често да ни се случва. На последната конференция бяхме 15 или 20 човека, което е прекрасно. Кое е следващото пътуване? За къде сте замислили? Москва. Да. Там ще се съберете? Там тази година фирмата чества 15 години, ще бъде някакво незабравимо събитие. Сигурно с много положителни емоции. Да. Ще показвате резултати? Да, това е хубавото на всички събития, които ходим, че ние нон-стоп чуваме наистина от хора, виждаме хора, които са получили резултати и те споделят всичко с нас. И виждаш, че наистина нещата действат и че не е нещо измислено и фалшиво. Значи като едно така обобщение може да направим, че всичко е в наши ръце. Да, ние трябва сами да поемем отговорност за своето здраве и да не чакаме да дойдат проблемите. И после да се чудим как да се освобождаваме от тях и да се лекуваме, а да бъде една профилактика, здравословен начин на живот, просто пълна промяна. Който обича себе си, трябва да направи нещо за себе си. Да. А не да чака някой друг да реши неговия проблем. И да тръгнем по лекари. Да, не, ние чакаме или когато е късно, няма как да стане с едно хапче или с нещо, с една операция. Просто няма как да стане. Това е начин на живот. Вътрешна нагласа? Вътрешна нагласа, да, избор, личен избор пак. Пожелавам ви по същия начин да изглеждате и по същия начин да проповядвате положителни и позитивни мисли и много здраве. Надявам се, че при една от следващите ни срещи ще направим такава и ще кажете, ще споделите опита, който сте видяли в Москва. Разбира се. Да кажете колко много други там съюзници намерихте и колко българи са се присъединили. Вече има доста, да. И това е хубавото, че поне в България го има от 2005 година, но трябва да споделяме тази информация, защото много бавно, нали, аз примерно я открих 2010-та. Да, и то когато беше късно. Това е по-добре хората да знаят за тази информация по-рано, па вече те решават какво избират. Да, като превентивно и аз искам да се надявам, че днес сме им помогнали. Благодаря ви за този откровен разговор. А на зрителите надявам се, че наистина сме ви помогнали с толкова много интересна и положителна, позитивна информация. Знаете как да я намерите, знаете как да откриете информацията за тези много наистина добри продукти. Здравето си е във вашите ръце. Това е предаването Откровено.